Пациентите ми ежедневно разчитат на мен, но има моменти, в които и аз се нуждая от допълнителна подкрепа. Цитрулит имунокомплекс подпомага функцията на имунната система и се грижи за здравето на горните дихателни пътища. Мощна комбинация от специално подбрани витамини, минерали и ехинацея в капсула с забавено освобождаване, която гарантира пълноценното им усвояване. В сезона на простуда и грип избирам цитрулит имунокомплекс. Комплексна подкрепа на имунитета и горните дихателни пътища.